Елби Булгарикум – единствената държавна млекопреработвателна компания в България от 1959 година. Ако си представите, че има съкровищница на закваските, която е развивана, иновирана, доразвивана, експериментирана, това сме ние. 60 години ние сме основният пазител на български закваски. Ние сме пазител на традициите и постигаме това нещо с прилагането в нашето производство на традиционни технологии, съчетание с специално подбрани щамове бактериални култури от нашата богата колекция, което е национално богатство, нещо, което пазим и развиваме. И в момента, примерно от повече от 120 щама, нашите учени успяват да комбинират така, че млекопроизводителите да получават най-добро качество не само като консистенция, а и като вкус. В ELB, в нашата производствена база в Видин, пристига и влиза изключително и само българско мляко, висококачествено мляко, закупено на справедливи цени от нас и произведено от един от най-големите собственици на животновъдни обекти. Отворени сме към работата ни с по-дребните животновъди, отговарящи, разбира се, на изискванията за качество и чистота на млякото, което предават. Ние осъществяваме много строг контрол по отношение на производствените процеси по цялата верига, от приема на суровината, през всички етапи до получаването на готовия продукт, с което гарантираме, че до трапезата на потребителя пристига винаги най-доброто като храна. С Елби Булгарикум работиме близо 8 години. Те осъществяват много сериозен контрол върху качеството на самото мляко. При тях има лаборатория, при тях се изследва абсолютно всичко, правят пълни анализи на самото мляко и за това те много внимателно си подбират фермите в България, с които искат да работят, защото те искат да работят само с качествена суровина. Нито един наш конкурент няма такава научна лаборатория, която иновира и развива всеки един продукт. До някъде вкуса на българското мляко се дължи на нас. Аз съм израснала с тази продукция. Единственото държавно предприятие в България, което всъщност до днес днешна се занимава с това как хората да ядат здравословни храни. И все повече и повече работят в научната сфера. Нещо, което потребителите не знаят и е много интересно, е, че от 80% от нашите конкуренти и въобще производители на кисело мляко пазаруват закваски от нас. Ние сме техен основен снабдител. Подех инициативата и развих отново с колегите от производствения, от търговския, от рекламния отдел на една нова линия ProWay, която включва изцяло нови продукти, здравословни и стимулиращи не само здравето, а имунната система и въобще общия тонус на всички възрастови групи. Тук включваме пробиотично кисело мляко, пробиотичен аериан и безлактозния аериан. Благодарение на научния отдел на Елби Булгарикум, който от години се занимава с изследването и селектирането на българските закваски и бактерии във фирмата, направиха новия продукт безлактозния аериан за хората, които имат проблеми и не могат да консумират млечни продукти. А по този начин те ще усетят всъщност вкуса на млякото и ще могат да живеят здравословно. Ние присъстваме на пазари от Гватемала, през Норвегия, Дания до Япония, като много интересен факт, че 20 милиона японци започват деня си с българско кисело мляко. Така че връзките между България и Япония са живи. Заварих предприятие, което работи не на максималния си обем продукция, която може да преработва. 7-8 месеца по-късно ние удвоихме изкупуването на сурово мляко. Многократно увеличихме обема от продажбите на продукцията ни. Благодарение на целия екип в ELB започваме да показваме на пазара и нови наши продукти, които тепърва ще набират скорост.
От 2 месеца имаме онлайн магазин, който с помощта на реклама в социалните медии показва изключителни резултати. Той в момента работи на територията на София, но скоро очакваме да разширим този онлайн магазин и в големите областни градове. Добрата храна се получава от добра суровина. Нашата цел е да доставяме висококачествено сурово мляко. Работим изключително с мляко с произход България. Нашите продукти, докато аз ръководя това предприятие, ще бъдат произведени изцяло само от български продукти. LB Bulgaricum. Съхраняваме традицията на българския вкус с грижа за здравето.